Сладолед в жегата. Познато и обичано, а и относително евтино. Вероятно за това Агенцията по храните започва традиционните си инспекции именно оттам. В цеховете, където студеното изкушение се приготвя, ще се проверява документацията за производство на сладоледа, влаганите добавки и правилното етикиране. В ресторанти, барове и сладкарници пък ще се проверяват условията за работа и за съхранение на сладоледа, спазва ли се температурният режим и какви дезинфекционни средства се използват. По-оперативни изисквания от типа на това за всеки тип сладолед да има индивидуален съд за сервирането му, лъжичките, които се използват от крайния потребител, да бъдат опаковани, така че цялата концепция е да се избегне замърсяването на всички етапи от процесите, които се извършват тук. Санкциите при нарушения стартират от 1000 лева за физическо лице и 2000 лева за юридическо. Изключително важно е обучението на персонала. Той трябва да знае всички тези правила, които ние изговорихме, защото ако персонала не е запознат, всички изисквания няма кой да ги прилага и изпълнява. Наш екип присъства на проверка. Мисля, че нашия обект се справи добре, има всичко, което трябва. Отговаряме на всички критерии, които те имат. Българската агенция по безопасност на храните ще извършва подобен тип проверки в цялата страна на всички търговци, които предлагат неопакован сладолед до края на лятото.